И така, здравейте, отиваме на работа. Днес имам малко по-кратък маршрут, може би защото учениците са във ваканция или пък поради някаква друга причина, няма значение. Важното е, че ще стигна по-бързичко на работа, което е супер хубаво. Няма да спирам да се взимам закуска, няма да отежнявам по никакъв начин шофирането, просто си карам право към работа. Така или иначе исках да ви кажа нещо интересно, което наскоро гледах и аз и направо ми беше като наистина ли и защо не съм го забелязала до момента, и това е супер странно. Наскоро започнах да гледам видеа на един шаолински монах, който го канят разни инфлуенсъри, ютубъри и така най-различни известни личности. Той дава съвети за живота и как по-плавно, да кажем, по-леко, лесно да преминем през него. Освен това, което много ми харесва, което казва, е да имаме повече физическа активност в живота си. Това го изпълнявам доста усърдно напоследък, въпреки че след като си контузих кръка, ми е малко по-трудно да бъда физически активна, но се старая, доколкото е възможно, да се активирам и да действам по въпроса, защото колкото повече се заседява човек, толкова повече умът му започва да се занимава с някакви негови си трагедии, които пък оттам нататък ни депресират нас. И това не е никак хубаво. Реално погледнато, този човек казва, че относно законите за привличане и Вселената, което за мен е доста интересна тема, когато си мислите, че искате нещо, вие си насочвате енергията точно на там, искате го и шанса да стане е доста голям за това нещо. Обаче също нещо се случва и когато не искате да ви се сбъдне нещо. Примерно, моля да не стане това или моля да не стане онова. Вие реално пак мислите за това нещо, което не искате да стане. Но тя Вселената, де да знае вие искате ли го, не го ли искате. Важното е, че мислите за него целенасочено през повечето време, когато имате време за някакво мислене, различно от това, което да ни вършите, правите с ръцете си или така взима вниманието ви. Това наистина разби моята представа както за манифестирането, така за всякакви други пожелаванки, мисления, и той обяснява, този човек, че това е един вид самоизпълняващото се проклятие. Тоест, няма как да не се сбъдне това нещо, защото вие сте вкарали супер много енергия в него, дори по-силна енергия, когато не искате нещо. Страхът е много голям генератор на енергия, така че реално погледнато, това не се бях замисляла за него, как се изпълняват тези нежелания, които имаме понякога и се молим да не ни се случи. И примерно да си мислите, и сега да не го видя оня досадния комшия, примерно от 8-я етаж, и оп, ето го насреща ви. Така става, човече. Вие сте си мислили за него. Или когато си мислите за някой, той ви се обади, или пък ви се случи някаква среща с този човек, или нещо ви напомни допълнително на него и си кажете, аз си мислех преди малко за този, той откъде изникна. Изниква, във Вселената се случват такива чудесни неща, вие си викате късмета сами при себе си и той наистина идва. Обаче понякога ние самите си викаме собственото нещастие и после се вайкаме защо така, защо иначе. Говоря за ежедневни някакви проблемчета, дребни, не говоря за истински злини, които застрашават живота и така нататък. Стигнах до работа и мога да ви кажа адио, Рио! До нови срещи! Бъдете много позитивни, добри, мили и чао!